Какво е това сега? Ще пеете на цигански това. Не дей да ми цъкаш с този бас. Ти рече най-хубавото. Защо не спря Аз знам какво следва. И в кулминация. Нищо не знаеш. Знам какво следва. Нищо не знаеш. Така Айде ли? от припева. Раз, два. Както те обичам, ще те открадна. Ако не мога, ще те убия. Пау, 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 пау! Не манга под ме калаткот. Ти да си калаткот, към удараткот. Да бе. Както те обичам, ще те открадна. Пау, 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 пау! Вие искате да кажете, че ние с Криско... Нищо не искаме да кажем. Това ли правиш ти сега? Ние не може да... Искаш да развенчаеш тази песен? Не е верно, не. Това, че твоето подсъзнание работи по различен начин и структурата ти е друга, ние нищо Ще кажа аз оригинала на тебе. По-скоро това Оригинала е творческото съвпадение. Парчето е гледай как се прави. Това е парчето. Сега видели как